најправен за било каков ненамерен пропуст кој што се случил при оваа денешна посета и средба помеѓу нас и колегите од Бугарија. Би сакал да се извинам. Преди всичко, за това, което се е случило на днешната среща между колегите нашите и на Република България. И токму поради тоа, бидејќи еве и прв лет денеска кој што пристигна од Софија до Скопје. И токму поради това, че е прв полет којто пристигна днес од Софија в Скопје. А ние рековме дека ги отвараме вратите. А ние казахме, че отвараме вратите. И ве уверувам дека ќе има уште многу нови можности, летови, каде што сите вакви пропусти кои што се случиле ќе ги поправиме и како влади и како институции, секако во било кои аспекти да се случиле. И ви убеждавам, че за предстоящите полети, които ще бъдат, и ако има такива пропусти като днешния, ще бъдат изправени, няма да се случва това повече. Што се однесува до нашите средби кои што се доста чести во овој период, јас заедно со мојот колега од Бугарија Николај Сабев. А що се отнася до нашите срещи между двете държави и с моя колега господин Царов? Ние рековме уште на првата средба дека ќе работиме. Ние казахме, че още на първата среща, че ще сътрудничим добре. Но ќе работиме веднаш, за да резултатите дојдат веднаш. Но ще работим веднага, за да дојдат и резултатите веднага. Прашањата ги отворивме и полека ги затвораме позитивно, со позитивен контекст на се она кое што го правиме во делот на транспортот. Въпросите ги открихме, започнахме ги и положително ги решаваме вече между двете министерства за транспорта. И можам да кажам со огромно задоволство дека вчера се потпише и протоколот за товарниот транспорт, каде што ги зголемивме дозволите за и од трета земја за нашите македонски и бугарски транспортни компании. И мога да подчертая и да се похваля, че вчера подписахме и меморандума за превоза на стоки и за подсигуряване на разрешителните за този транспорт. Со тоа отвораме нови врати и можности за транспортните компании. И с това откриваме нови възможности за транспортните компании. И верувам дека ќе имаат сериозно учество вярвам, че ще имат сериозно участие во идниот економски развој на двете земји и на целиот регион. В бъдещето економическо развитие на двете държави и в целия регион. Што се однесува до иницијативата за повторно воспоставување на нова авиолинија Софија-Скопје. Що се отнася до откриването на нова нова авиолинија между Скопје и Софија и обратно. Би сакал да истакнам дека имаме уште еден позитивен исчекор и успех и новата авиолинија ќе започне. Бих желал да подчертая, че това е една голяма стъпка напред и че новата авиолинија ще започне. Ќе започне да се обраќа од Софија кон Скопје на 27 март. Ще бъде открита и ще започне да се изпълнява от 27 март. Со што на денешната средба заедно со туроператорите од двете земји и воздухопловните власти од двете земји, с което на настоящата среща между туроператорите от двете държави донесовме навистина значајни заклучоци. Приехме наистина значителни заключения, со кои што покажавме дека со градење на мостови, с които показахме, че с построяването на мостовите отвараме можности за иднината на граѓаните на двете земји. Откриваме възможности за бъдещето на гражданите от двете страни. Токму поради тоа нашите туроператори, бугарските туроператори, воздухопловните власти и тъкмо заради това нашите и българските туроператори и въздухоплавателните компании ќе продолжат со заедничка соработка да ги отворат и идните трети дестинации кои што би се отворили и формирале заедно со оваа линија Софија-Скопје. Ще продължат съвместно за откриването и на останали дестинации заедно с тази връзка Скопје-Софија. И гледајќи ја климата која што денеска се создаде овде и соработката, убеден сум дека ќе резултира со успех. И гледајќи
начина, по който контактираме и сътрудничеството между двете страни, вярвам, че всичко ще бъде увенчано с успех. Но најважно од се е дека тоа кое што долги години се говореше дека е невозможно, еве денеска покажавме дека е возможно да повторно се воспостави авиолинија Софија-Скопје, која што отвора нови можности за граѓаните на двете земји. Но най-важното е, което трябва да подчертая, че дълги години се говореше за невъзможни неща, но днес ето доказахме, че наистина всичко е възможно да се осъществи и то най-вече с откриването на новата авиокомпания. Би сакал да изразам крајна благодарност и за вчерашните средби во Софија и за денешната средба овде во Скопје на мојот колега и пријател, министерот за транспорт од Бугарија Николај Сабев. Бих желал да подчертая моето удовлетворение и успешната среща вчера на срещите проведени в София с моя колега на транспорта Николај Павев. И секако поддршката која што ја добивме несомнено е огромна од страна на министерот за економија Крешник Бектеши и министерот за и подкрепата на министра за економиката Бектеши и министерот за туризам Христо Проданов од Бугарија. И също така на министъра по туризма господин Проданов от България. Само уште една реченица да истакнам дека продолжуваме и понатаму да работиме со конкретни мерки и чекори и убеден сум, сакам да ги убедам граѓаните на двете земји дека вратите ги отвораме слободно да патуваат од Република Северна Македонија во Република Бугарија, да ги користат овие поволности кои што се отвораат и да направиме повеќе можност за туризам, за економија, за повеќе соработка, за културна размена, за размена на спорт и спортистите, со што ќе успееме, убеден сум, како две пријателски држави, да покажеме и на регионот и на Европа како треба да соработуваме. Ви благодарам. И с още няколко изречения искам да подчертая, че всичко това, което сме планирали, което започна да се осъществява и за в бъдеще ще бъде актуелно и така ще дадем възможностите на всякакъв план, и икономически, и културен, и туристически да се развива благоприятно между двете страни. Благодарам. Аз съм Николай Събев, в момента представлявам Министерството на транспорта и съобщенията на Република България. И аз съм Николай Събев и го представлявам Министерството за транспорт и връзки на Република България. Искам да ви кажа, че с министър Благо Бочварски се работи много лесно. Сакам да изтъкнам дека со господинот министър Благо Бочварски се соработува много лесно и ефикасно. Когато срещу тебе има практичен, интелигентен мъж, нещата се случват много лесно. Кога спротива имаш интелигентен, практичен мъж, тогаш работите се отвиват прекрасно. Всичките ни усилия са в посока да намалим икономическата тежест и бариери между двете държави. Секој напор за да ги минимираме тежините меѓу двете и преградите препреките помеѓу двете земји. И ние знаем, че не можем да говорим за по-добър жизнен стандарт, ако няма добре разработена транспортна икономика. И ние знаеме дека не можеме да работиме за некој добър животен стандарт, ако нема добра економика. Само 3 седмици след първите ни срещи, само 3 недели по първите наши средби, ние направихме първата крачка за един по-добър жизнен стандарт. Ние направихме първият чекор за един по-добър животен стандарт на гражданите на Република Северна Македония и Република България. За гражданите на Република Северна Македония и на Република България. Ние създадохме този инструмент. Ние го създадохме този инструмент, който сега в момента се нарича линия София-Скопие. Който сега се нарекува линия София-Скопие. И този инструмент трябва да даде възможност на един по-голям пакет. И овој инструмент трябва да даде можност на един по-голем пакет от бизнес активности. От много активности, които да дадат възможност, кои што ќе ни овозможат за един още по-добър икономически стандарт. За още един по-голем, по-добър икономски стандарт. Както казахме с Благо, сега вече имат думата туроператорите. И како што рековме со Благо, дека сега зборот го имат туроператорите.
И само още нещо, което е много важно. И само уште нешто кое што е многу важно. Ние сме убедени, че модела, който създаваме, трябва да има икономически смисъл. Ние сме уверени дека моделот кој што го создадовме треба да има економска смисла. И за нас е радостно да съобщим, И за нас е голема радост да најавиме че след тристранна среща между двамата летишни оператора на летище София и Скопие, тространната средба помеѓу аеродромите на Скопие, Софија и представителя на собственика на линия на компанията Гъливер, и собственикот на компанијата Галивер, след тази среща те ни информираха, че са постигнали договореност. после оваа средба они најавија дека постигнале договор За това, че двете летища ще подкрепят за тоа дека двата аеродроми ќе поддржат с програма за стимулиране на нови полети со програма за стимулиране на нови летови тази линия София-Скопие и оваа нейното линија продължение. Софија-Скопие и нејзиното продолжување, Така че така да ние да нямаме просто линия, която съществува 6 месеца, да е дълго време. така да ние да не разполагаме со една линија која ќе продолжи 6 месеци, а напротив за подолг период. Така че ние с Бога сме си свършили работата. Така да ние со Борос ја завршивме нашата работа. Създадени са всички предпоставки за икономически смислен модел. Овозможените сите предпоставки за еден осмислен модел И остава да се насочим усилията към следващата по-тежка задача за нас двамата. и останува да ги упатиме нашите напори за една по-добра задача помеѓу нас двајцата. Да направим тунела и да Да го- пуснем железния път, Да го направиме тунелот и да пуштиме железничката пруга. най-вече в най-тежката част ДВБ. Највеќе во тешкиот дел ДВ Бајер. Така че пожелайте ни успех. Много ви благодаря. Така да посакајте ни успех, ви се заблагодарувам.